на почивка без любимия парфюм. И сега какво да правя? Ами може би да си купя друг. Или пък да си разровя багажа, да видя да не би случайно да съм го взела. И докато си ровех из багажа, намерих ето това. Един прекрасен ароматен крем от Oriflame, който ми върши чудесна работа. При това и още една. Освен, че ми дава прекрасен аромат, без да съм се връскала с парфюм, той омекотява кожата ми след плаж, когато тя изсъхва от солената вода, от слънцето. И този крем е разкошно средство за омекотяване на кожата и за хидратиране. Така, имам си 2 в 1. Отново ще го покажа. Мисля, че добре се вижда на камерата. Количеството е доста голямо и може да спаси всеки, който си е забравил парфюма, когато е отишъл на почивка, да не ходи по магазините и да не се чуди кой точно парфюм да си купи. Ароматен, прекрасен, усмихнат и чудесен ден. Нека да имате. Чао и до скоро!